да. Ти е повърнала къй огромна карекуда на дефолта, брат. О, опашката, опашката е добра, брат. Бе, не може да я вземем шапката, бе, тати. Пошигувах се с детето преди риболова, исках да скоча, искаше да хвана катерица и е тая откачената катерица горе, дето я виждате, скочи върху мене, върху свитчера ми и се задържа, направо ме атакува. Е, сега ще ви покажа агресивния катеричок. Ето го агресивния катеричок, дето като тръгнеш да му се катериш по дървото, директно те атакува. Е, това не ми ще беше случвало да ме атакува катерица, скочи ми буквално зад гърба, тук всички хора почнаха да се смеят на площадка. Уникално беше. Усилва се. Тръгнали сме по следите на праисторически хищник, по-точно на крокодил, но без крака. Става въпрос именно за щуката. Не може да я срещнете в народните приказки и в руските и в нашите. Това е наистина един от най-старите хищници и е точно като крокодил. По същия начин тръска плячката. Надявам се да успеем да хванем някоя голяма, за да ви покажем как се мята и как реже влакната като трион. Има огромни зъби и самите зъби режат на принципа на триона. Така че дори да сте с фурокарбон, много вероятно е тя да ви смаже. Сега ще се заврем точно в рая на щуките, ще нагазим. Още, че кълта стига до коляното и много трудно се стъпва и много трудно се влиза. Сега ще видите точно на какви места ще дебнем този хищник. Искрено се надявам да успеем да хванем някоя. Натиснете subscribe бутона, за да ни донесете късмет. И камбанката също, за да не пропускате други такива видеа. Ето сега ще видите къде ще се мушнем тука. Ето за какво става въпрос. Ужас на ужасите. Първа грешка. Още по брега е пълно с дребни рибки, може да ги видите тук до кръка ми. Направо мога да ги хвана. Да. О! А! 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 Купале! Малка е, ма ударих странично. Ох, котио, първата. Първата, брат, тука са. Дай на соре. Динозавърче, брато. Дай хуга. На геле капацитет у лайт историите. Некви морски кончета, брат, секс. Леле. Ето за това говорим, е за тия хищници. До тебе ли, бе? Мятай, брат, мятай, полудели са. Ето я. Опа. Чакайте, че иска да си тръгне преди да я заснема. Ето я штуката, време е да връщаме преди да е станало късно. Е така се фаща под хрилете, а не с грипер, за да се разкъсва устата. Страхотна окраска. Е, това е звяра, за който ви говорех. С хиляди зъби, има зъби по езика, има зъби в хрилета, насякъде има зъби. Не знам дали някъде научно е изборено колко зъби има штуката, обаче са хиляди. Ето ги дребните рибки аналоги. Искат да ги отмъстят за роднините си. Штукарския метър е 1,15, така че има още доста какво да се желая. Очакваме още по-голям монстър,
метрите може да си ги поръчате, да ми пишете щукарските. Водоустойчиви са от винил, така че няма проблем да си мерите рибите с тях. Виждате колко хиляди дребни рибки. Затъва се по половин метър. Мен обувките са ми малко по-големи и направо едва върва. Ето затънах. Фак. Условията са брутални. Разписахме, спасихме капот. Как ухая на тревица. Значи се затъвали и други. Нема от страшно тогава. Вървиш по папурите, за да не затъваш. Виж как са стабилни туфите. Е, тук видели го. Майко мила. Човек, последва ми чърка. Е, тук на 2 метра от мене са откал. Не викай, не викай! Това беше добро! Трилче тука! Ох, ах, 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 ах! Котио, видели е там, какво се обърна? А само като видя вълната и полудеелница сича. Изчакай я! Оха! Браво, бе, момче! Дръжи, дръжи, дръжи! Добре, бе! На локъра ли ти забивам? На самито! Приказка. Внимай, не те шибни с купките. И да не ти забия гащеризона. Оха! Лъж тука, човек. Лудница, лудница. СНС-ка на лобър. Приказка. И Стефан разписа. А преди това имаш още няколко брутални атаки на самито. Сега ще я връщаме тази красавица и не. Много яка шарка, човек. Много яка шарка. Елата. Ай, така. Замина. Штуката е хищник, който дебнева в засада. Както ги виждате, ето тука. За да може буквално да им навлезем в дома. Имаше брутални удари на Стефан, на Локъра, на самито и накрая ковна една. Надяваме се да излезе още нещо. Слънцето изгря. Имаме сигурно още поне час и половина-два активен риболов, надявам се. И след това може би ще сменим мястото. Интересното е, че имаше 12 лебеда, може би и даже бяха и повече, около 15 лебеда. Наистина много красива гледка, обаче се изплаших. После ще ви покажа какви примамки съм приготвил за днешния излет и какво взимам, когато търсиш тук. Избирах измежду сигурно 200-300 примамки, ще ви покажа с какво съм тръгнал, защото гледах да съм компактен с две кутии. На дедфолта, брат! На дедфолта заби! Хватката е да не я напуснете да се забие във водораслите, защото става опасно после. Оха! Ей, хваната е едвам. Тая сигурно ще се откачи. Детфлотска. Умрелия повец разписа Стефчо. Ох! Брат! Хранат се. Вътре в тая има някаква каракуда. Целия и корем е такова. По-малка е от първата. Ей, на косъм, братле. Едвам на кожичката се държи, брато. Бате, умрелия повец дори и с
такъв повод ги разцепва. Ето, гледайте как се е хванала. Малко да бях напънал повече и щеше да се скъса и да си замине рибата. Виждате, изяла е каракуда, почти е повърнала огромна каракуда. Почти е повърнала огромна каракуда, хора. Ето ги лядарите. Лудница, лудница. На осмичката Jackson Deadfall-та направо разцепи. Аре, заминавай си, како. Че ти попречихме на храносмилането. Атка. О, пак на Deadfall-та, брат. Пак на косъм. Да, бе. Ковнахме още една хора, направо не е истина. Проводката беше следната. Няколко оборота на макарата, 3-4 оборота на макарата, лека пауза и след 3-4 такива повторения само видях вълната и го сдъвча. Не знам какво съм хванал на камерата, за мной Стефчо е хванал, защото беха брутални скоци. Още не се е изморила даже, защото удари супер близо до краката. Да, още не се е изморила. Хватката е да не ни удари в гъщеризоните, че ще ги спука. Ей, Яна. О, брат, и тази се е наяла с нещо. О, котио. Пак на Deadfall-та. Много ги изнервя тоя воблер, не знам що. Направим бърка в здравето. Първата беше с блесната на гелето, втората беше с Deadfall-та и третата пак с Deadfall-та. И още няколко празни удара. Брутал, брутал. Много силни, много са силни рибите. Ай, красавици, тръгвай си. Исото, виж, едното му е на постоянна. Той виж как си цъка на постоянна, като го засилиш. Ево. Как си люшка. Можеш и на постоянна и спираш да въртиш. На постоянна и спираш, другото ти е така го притупваш. И пак спираш. И най-якото е, че като го водиш на плитко, човек, и само гледаш вълната зад него. А, и другото важно. Като видиш вълната, човек, не спираш или продължаваш още по-рязко. Да агресираш, защото те тия големите, мисъл тия малките, го атакуват на спирането, обаче тия големите се усещат, защото никоя рибка, която я гонят, не спира, за да изядат, а дава още повече. Видай го! Излез отпред и метни. Останете до края, изгледайте целия клип. Накрая ще видите как се води локър, обяснено едно към едно. Мисля, че много лесно съм го обяснил, така че за начинаещите как се води тази примамка, която е доста успешна за всякакъв вид риби, които се хранят на повърхността. О, Стефан заби! Стефан заби, хубава! Саша отива му помогна, само си хвърла въйцата. Охо-хо-хо-хо-хо! Държиш ли, бе? Идвам. Та, голяма ли е? Да плувам ли към тебе? О, красота! Красота, брато! На какво ти удари? Deadfall-та ли е? Ай, та хубава, брат, та най-голямата сгъня. Дръж, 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 дръж. Спокойно. Хубаво е така. О, та, туста. Е, братле, това е хубава штука. О, та поне двойка. Е, моя, а. О, та, що ми обяга. О, напред шнурата. Ох, ети си я. Та е много добра, човек. Какво е, свана, как се води? Свана го.
Оха! Добър, добър, добър. На супер бавна проводка. Това е хубава риба. Държите, ще тракна. Ай, чукни, ай, чукни! Много тлъста рибка. Поредната штука направо ги изцепихме. То не са кълванята, то не е чудо. Наистина е изродия. Супер красива риба. Много красива риба с всяки шарки. Изключително здрава. Тая не се е нахранила, няма нищо в корема, докато другите имаха яко каракуди в корема. Едната даже повърна, докато я вадех. Брутална. Е за това и... Е за етия и казвам крокодилчета. Праисторически риби. Не мога да ги отворя устата да видите за какво става на въпрос. Защото ако забие куките... Гледайте за какво става на въпрос. Хиляди зъби. Хиляди зъби отгоре, отдолу и е като трион. Време е да освобождаваме и тази. Аз въдицата, якито, инвентара ми е по папурите. Готов си. По-късно ще ви покажа с какви примамки разполагаме и как се водят те, така че не пропускайте дори минута от това видео, защото ще бъде уникално. Ще ви дам много полезна информация за тези риби.